Очаквахте ли пандемията 2020 година, а финансовата криза от 2008? Ако не, значи вече сте изпитали Black Swan Event, без дори да знаете какво е това нещо. Днес ще ви покажа как да разпознавате такъв тип събитие, черни лебеди, как да се подготвите, та дори и как да инвестирате по време на такъв тип събития. Останете с нас, започваме! Здравейте, финансови акули! Казвам се Цветислав Лазаров и съм тук, за да ви преведа сложния език на корпоративната джунгла, наречена Wall Street, на разбираем за вас език. Какво е Black Swan Event? Представете си, че живеете в свят, където всички лебеди са бели. Никой друг цвят не е виждал от векове. Затова всички са убедени, че черни лебеди просто не съществуват. И изведнъж breaking news. Някой е открил черен лебед в Австралия. Цялата ви представа за света се преобръща. Точно така работи и така нареченото събитие Black Swan Event. Редки и шокиращи и с огромни последствия за света събития. Терминът е въведен от Насим Талеб в книгата му The Black Swan Event. Той описва събитие, което никой не е очаквал, но след като се случат, всички започват да си мислят, то беше логично, как не успяхме да го видиме, като че ли всеки май знаеше какво ще стане. Помните ли финансовата криза от 2008 година? Или атаките от 11 септември. Тези събития буквално промениха хода на историята. Преди тях анализатори уверено твърдяха, че такива катастрофи всъщност са невъзможни. А след това всички започнаха да обясняват как всъщност знаците са били там, ние сме го били видяли, но никой не го разпозна. И тук идва въпроса, ако нещо никога не се е случвало, означава ли, че никога няма да се случи? Талеб казва, че можем да предвидим черен лебед, но можем да изградим устойчиво срещу него. Вместо да се опитаме да гадаем за бъдещето, по-добре е да се подготвиме с всички изненади, които живота може да ни предостави. Как обаче? Това ще говорим в днешното видео. Като фен на порядъка ще направя най-логичното. И ще започнем с исторически примери, защото ако не знаеш историята, ти не знаеш какво предстои. Затова ще започнем с първия исторически пример. Крахът на фондовия пазар 1929 година, когато Уолл Стрит удари дъното. Представете си, вчера сте били милионер, а днес нямате дори и цент. През октомври на 29 година това става реалност за хиляди инвеститори в САЩ. Пазарът се срива толкова резко, че предизвиква така наречената голяма депресия. С масови фалити, главоломна безработица и опустошителни икономически последствия за цялата държава. Всичко това започва по два елементарни начина – с алчност и прекомерен оптимизъм. Хората вярват, че цените ще растат вечно, дори и днес е така, докато не започнат да падат като круши. Историята доказва, че когато всички са сигурни, че нищо лошо няма да се случи, това е точният момент за перфектната катастрофа. Разпадането на Съветския съюз, когато империя се разпада за миг. Съветския съюз, някога суперсила, а днес просто глава от учебниците по история. За по-малко от 2 години могъщата империя се срути под тежестта на икономическия застой, политическата нестабилност и една, може би, износена идеология. Никой не вярваше, че колосът на изтока може да се разпадне, докато не се разпадне изцяло пред очите ни на един цял нов свят. Новия световен ред се роди върху руините на тази стара идея. Това беше поредното доказателство, че силата на една система няма как да бъде измерена в танкове и ракети, а трябва да бъде измерена в нейната устойчивост и адаптивност към промените. Дотком балонът, когато мечтите за лесните пари се изпариха много бързо. В късните 90-те години интернет еволюцията е в разгара си. Технологичните акции се търгуват сякаш е злато на стероиди. И инвеститорите хвърлят милиарди в компании без печалба, без план, но с едно нещо в изобилие – обещания. Амазон оцеля, но хиляди други компании не успяха да оцелят. Изчезнаха за миг, когато балонът се пука през 2000 година. Това беше урок по финанси в реално време. Ако нещо звучи прекалено хубаво, да знаете, че това вероятно не е истина. Как да разпознаваме и да се подготвим за такъв тип събитие черен лебед? Можем ли да предвидим непредвидимото? Краткият отговор е не можем. Черният лебед е като неочакван шамар от госпожата ти по математика, което случайно те е видяла да преписваш от листа по чина, идва от нищото и те разбива представите за какво всъщност трябва да бъде. На пазарите е в същото. Такива събития пренаписват историята. Дори експертите, които твърдят, че са експерти и че всичко е под контрол, в един момент разбирам, че те се оказват напълно неподготвени. Но това не означава, че ние не трябва да бъдем безпомощни в тази ситуация. Вместо да се опитваме да гадаем бъдещето, как можем обаче да изградим такава стратегия? Започваме с първо правило – диверсификация. Не си купувай само кокошки. Представете следната история. Вие сте фермер
и решавате да инвестирате само в кокошки, защото всички казват, че яйцата са златото, плюс това всички консумират, пък има и протеин в тях, нали така? Но после идва птичия грип и кокошките отиват да гледат концерт на Beatles в рая. Няма вече ферма. И сега си представете, че си помен фермер. Имаш кози, имаш прасета, имаш овци. Ако кокошките изчезнат, козите ще дават мляко. Овцете ще дават вълна. Прасетата ще растат доволно, дори в смутни времена, нали така? Същото важи и за инвестициите. Ако си сложил всичките си пари в технологични компании като Nvidia, Google, Microsoft и пазара се срине, ти ще се сринеш с тях. Но ако имаш облигации, стабилни като прасетата, ако имаш злато, неунищожимо като овцете и недвижими имоти в портфейла си, здрави като кравите и биковете, ще оцелееш и в най-смутната буря. Мисля, че това е ясно на всеки, нали? Каква е пулката от тази притча? Инвестирай като умния фермер, а не като човек, който залага всичко на едно стадо кокошки. Второ правило. Винаги имай кеш на разположение. Представете си, че имате огромна ферма за овце. Никакви пари в брой обаче. Настъпва суша, а ти няма откъде да купиш фураж. Нямаш кеш. Край с овцете и те отиват да гледат концерта на Beatles. А сега си представи, че си оставил пари настрани в един хамбар, купуваш храна, спасява стадото, а дори можеш да изкупиш ефтини земи на фалиралите съседи. Същото важи и за финансите. Когато кризата удари и всички започнат да продават в паника, тези, които имат кеш, ще купуват на безценица. Когато има кръв на улиците, тогава е най-добрият момент за купуване. Какъв е урокът от тази притча? Ликвидността е твоята застраховка срещу хаоса. Трето правило. Safe Haven Assets. Твоят щит в бурята. Когато всичко около теб гори, някои активи остават здрави като скала. Сега ще ти дам конкретни примери за кои са тези активи. Златото. Винаги ценно, особено когато доверието в банките и пазарите изчезне в канала. Пример. Мога да дам веднага с кризата в 2008. Дори в кризата в момента, което е златото, удря $3000 за трой унция. Докато финансовата система се разпада, златото е едно от обещите, които ти можеш да закупиш и да сложиш в твоя портфел. Държавни облигации. Сигурност в несигурни времена. По време на криза инвеститорите масово купуват облигации на различни държави. САЩ, Германия, Швейцария. Защото те знаят, че тези държави няма как да фалират. Ако те фалират, целият свят отива по дяволите. Защитни валути. Швейцарски франк, японски йена и щатски долар. В последно време щатския долар можем да кажем, че не е толкова голямо убежище. Затова нека твой пример в момента да бъде изцяло швейцарския франк. Каква е пулката отново от тази притча? Винаги имай защитни активи в твоя портфел, без значение дали ще се очакват смутни времена или не. Когато всичко друго пада, те ще ти помогнат да останеш на повърхността. И нека заключиме тази тема. Черните лебеди са непредвидими събития, но това не означава, че ти не трябва да имаш готов план. По-добре бъди самурай в градинка, отколкото градинар по време на война. Диверсифицирай смело, дръж ликвидност, заложи на стабилни активи. Така няма да бъдеш просто наблюдател на следващата финансова буря, която предстои, а ще оцелееш, дори ще спечелиш от нея. Зависи колко ти е критичен поглед, да разбира се. Какви са твоите стратегии за устойчивост при криза? Споделете в коментарите, би ми било доста интересно да чуя някое ваше мнение. Какво да правиме, когато реално вече е настъпил Black Swan Event? Представете си следния сценарий. Събуждате се сутрин, правите си кафе, отваряте си телефона и гледате Breaking News. Фондовия пазар се е сринал с 40%. Какво ще направите в тази ситуация? Ще продадете всичко в паника? Ще чакате да отмине бурята? Или ще видите възможност там, където другите всъщност виждат хаоса? Сега си представете нещо още по-сериозно. Събуждате се сутрин, правите си кафе, пускате телевизора и всъщност няма ток. Избухнала е война. Всички сме на фронта, гласуват заглавията. Как ще реагирате? Ще изтеглите всички пари от банката? Ще инвестирате в злато и в щитни активи? Или ще запазите хладнокръвие и ще следите какво всъщност пазара говори и как ще пренаредите вашия план? Ами ако няма телекомуникация, ако няма радио, няма телевизия, няма вестници и въобще няма ток, какво правим в такава ситуация? Истината е проста. Оцеляват само най-подготвените и най-адаптивните. Затова вземи си поука от притчата до тук и започни да градиш твоята устойчивост на кризи. Направи своя план, който ще ти донесе устойчивост. Както се казва, никой не знае какво следва в утрешния ден. Паника срещу възможности. По време на Black Swan Event 90% от хората правят едно и също нещо. Първо изпадат в паника и след това продават всичко на безценица. Но най-успешните инвеститори не правят така. Те правят точно обратното. Пример от реалността. През 2020 година, когато ни настъпи пандемията, тя удари толкова силно пазара, че те стринаха за секунди.
Тези, които купиха акции на качествените компании, Blue Chips Companies ги наричаме, реализираха огромни печалби само за няколко месеца. А какво става по време на война? Историята ни учи, че някои сектори не само оцеляват, но направо процъфтяват. Пример ви давам веднага. Отбранителна индустрия. Производителите на оръжия като Lockheed Martin, Raytheon Technologies, Kratos Defense скачат, защото търсенето на военна техника се увеличава. Енергийният сектор. Войните вдигат цените на петрола, на газа, което прави компаниите в сектора изключително печеливши. Златото, защитни валути, в несигурни времена. Това е вашия safety haven asset, както казахме вече. Швейцарския франк. Не мисля, че има вече какво да кажем повече по темата. Въпросът е как ще изградите вие вашия портфел. Трябва ли да продадете, всичко е въпрос. Само ако искате да загубите парите си, разбира се. Трябва ли да купите? Зависи. И тук идва най-важното. Как можем да оценим една такава ситуация? Когато светът се разклаща, най-доброто, което може да направите, е да спрете за момент. Спирате, събирате си мозъка и анализирате хладнокръвно за какво става на въпрос. Задайте си въпросите. Това временна паника ли е? Или е дългосрочен срив? Дружествата, в които съм инвестирал, ще оцелеят ли? Какво правят централните банки и правителствата по това време? Отново ще взема за пример пандемията през 2020 година. Хората, които купиха акции на Amazon, Google, Tesla, Apple, Microsoft, това в разгар на кризата те утроиха парите си само в рамките на 2 години. През 2022 година, когато избухна конфликта в Украйна, златото, енергийните акции, западните оръжия, които се доставяха на Украйна, компаниите, които всъщност ги произвеждат, те до ден днешен бележат рекордни печалби. Black Swan събитията не могат да бъдат предвидени, но могат да бъдат управлявани. Кой ще спечели? Това е въпрос на игра. Този, който има ликвидност, този, който мисли стратегически, този, който остава хладнокръвен, дори когато се лее кръв на улицата. Тези остават и тези печелят в тези кризи. Ами ти как би реагирал, ако пазарът падне 40%? Ами ако избухне война? Напишете в коментарите, за да разберем кой е инвеститор и кой просто е зрител на събитията. Какви други Black Swan евенти си спомняте? Как бихте реагирали вие? Кризата може да бъде заплаха или възможност. Зависи как я възприемате. Зависи колко сте подготвени. Ако искате да разберете повече за инвестиции и финанси, абонирайте се за канала ми и не забравяйте, парите говорят, аз превеждам. До скоро!